Ракия не пий, ако не можеш да мълчиш след първата глътка. Ракията не се пие, за да се напиеш. Ракията се пие, за да си спомниш, за да простиш и понякога, за да преживееш. Започва от гроздето, или от сливи, или джанки. Няма значение. Важно е да е твое, или поне да е брано с ръце, не с комбайн. Смачкваш, пресоваш, чакаш. Търпението започва още преди да си я опитал. После идва казанът, металната утроба, в която се ражда балканската истина. Слага се джибрата, пали се огънят, сяда се до него и се мълчи. Първото, което излезе, не се пие. Първак, силен, суров, само за мазане. После идва истинската бистра, силна, честна. Надиваш в шише, без етикет, пишеш с маркер 2025 добра беше. И прибираш в избата, до зимата, до болката, до поводите. А когато извадиш, наливаш в малки чаши. Без тостове, без циркове, само с едно «наздраве». И в тази дума има всичко. Сълзи, победи, празници, погребения. Защото ракията не те пита, тя знае. Ракия, не напитка. Народна молитва в течно състояние.